Френският възпитаник, за когото няма тайни в международните отношения, и икономически, и дипломатически. Социал-демократът, който се гмурка в дълбокото, и на морето, и на европейската икономика. Човекът, който с удоволствие връща меката топка в склоша, но твърдо отстоява позициите си. Депутатът, министърът, вице-премиерът и настоящ евродепутат Ивайло Калфин. Моето обещание е свързано с това, което може да направи един пратеник в Европейския парламент. Един проблем, който засяга много граждани и се бори с липсата на аргументи в българската бюрокрация. Това е проблема с признаването на дипломите на български граждани, млади българи, завършили в европейски университети. Според мен това трябва да бъде автоматична процедура, без те да се подлагат на тези дълги, унизителни и пъдещи ги от България процедури, които са в момента. Освен това, това ще даде един знак на правителството, че именно по време на криза има мерки, които могат да се вземат, които не струват пари и които могат да подобрят положението на хората. Само в Германия има около 9000 български студенти. Мисля, че в Европейския съюз ще бъдат някъде около 30 000 българи. Голяма част от тях работят, за да се издържат. Работят, за да могат да получат това образование, което би трябвало да получат. И част от тях искат да се върнат след това в България, при семействата си, в страната си и да работят за нея. В момента съществува една, бих казал, унизителна процедура за признаване на техните дипломи и съответно правото да работят в България. То е необходимо тогава, когато искат да работят в държавната администрация или искат да продължат образованието си. Частните фирми приемат западната диплома достатъчно добре. И тук в най-добрия случай те изпускат 1 година. Примерно, ако завърши някой бакалавърска степен в Европа и се върне тук, той не може да продължи същата година с магистърска степен. Също се отнася за докторантура и така нататък. Един от големите проблеми на България е, че тези хора, които искат да се върнат и които са с добро образование, не могат. Точно заради това, защото ги пъди държавата. Освен това, ако погледнете как се борят европейските страни с кризата, защото у нас на правителството това като че ли не му е приоритет, една от най-важните теми е стимулиране на образованието. Точно това предложи германската канцлерка госпожа Меркел в този пакт за стабилност на еврото. 6 точки. Втора точка е автоматично да се признават дипломите от Европейски университет. Не винаги степените са напълно съизмерими. Прост пример. В Италия има, или поне допреди няколко години имаше, бакалавърска степен по право. В България няма бакалавърска степен по право. Какво правим тая диплома? Има 5 професии в Европа, които държавата може да поиска допълнителна квалификация и допълнителни изпити за тях. Правото е едната от тези професии, другата е медицина, архитектура, фармация също е вътре. Това са така наречените регулирани професии. Те са 5. Всички останали, има решения на Европейския съд, има преди това европейско законодателство, всички останали образователни степени, държавите членки приемат така, както те са издадени. Проблема се решава от българската администрация. Това, което аз мога да направя, е да го покажа колко е голям и колко лесно се решава, за да има тази полза, която има всички. Вие сте заложили на карта участието си в това състезание. Ако имам успех, нямам притеснение, че е заложено на карта.